5 млн. 257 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 5
Тома, как да ги преброя? 12 милиона бактерии на кофичка са. Разбирам, закъсняваме много с производството. Е, закъсняваме. Като свършиш, ще ти кажа. 5 милиона 259. 5 милиона 260. Не ни се налага да броим ръчно бактериите във всяка опаковка, защото сме сигурни в нашите суровини, партньори и екип. Освен това, за тази работа си има и лаборатория. Верно ли? И ме караш да броя?